Какво вози то? БМВ дърто такова. Едно време междинки им викаха на тия БМВ-та. Ама гледам, че вътре са ролвари. Без номера е. Явно го кара някъде, ще тичат с него. Тук много си организират такива мероприятия. Автомобилни, мотоциклетни. Вчера вечерта минах покрай една, аз минал 100 пъти там. Една така писта за мотокрос. И 2-3 мотора си скачаха, много готино. Ама беше тъмно такова и... Абе, чудех се, можеше да се снима. Ама отдалеч се чуда, викам, бе, няма стане, няма стане. Опа, ай!